Здравейте, вие сте с Аудиосвят. Ако ви харесва този клип, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Кайсиите – ароматът на сладостта. Нейното име се свързва с живота на племето Хунза, населяващо Хималайте, в чийто меню кайсията е заемала основно място. За хималайското племе отглеждането на кайсиеви дървета било древна традиция и въпрос на чест. Младеж, който нямал посадено кайсиево дърво, трудно можел да си намери съпруга. Смятало се, че главната причина това племе да е жизнено и много рядко да боледува, се дължала на системното консумиране на сурови и сушени кайсии. Ценните и кратко лечебни свойства се дължат на кайсиите съдържат около 200 вида вещества, например биофлавоноиди и много каротини, които забавят стареенето, ако не пушите и не прекалявате с алкохол, доста ниацин за нервите, фолиева киселина за кръвообразуването и клетъчния растеж, пантотенова киселина за разграждане на мазнините и укрепване на виталността, виц за имунната система и дъра. Кайсиите защитават белодробната лигавица от тютюневите мъгли. Каротините в тях отбраняват и от свободните радикали. Неорганични соли с приоритет на калиевите 1,5-1 спрямо натриевите, което разгръща определен обменен алкален заряд, микроелементи желязо, кобалт, мед, манган и дъра за добро кръвообразуване, отличен имунитет и тъна органични киселини, специфично съчетание на ябълчна, лимонена, салицилова, винена, широка гама от витамини от в групата. Виц, витра, като особено щедро е насищането от към каротин, предшественик на вид А, равнява се по количество в кравето масло, яйчния жълтък. Спанак единствено повече има в шипките, комбинацията от фолиева киселина, калций и кобалт е полезна за добър цвят на лицето. Много пектинови вещества, гарантиращи ефикасна лигавична защита, противогнилостна бариера осъществяват, сигурно извличане на токсични вещества навън, разградни вредни продукти и холестерин, целулозни образования от негрубе тип, дразнители за по-енергийна перисталтика на червата. Плодовете съдържат и цветни вещества антоциани, придаващи им и външна представителност. Подобряват настроението с хубавия си външен вид и вкус. Помагат при умора и при лоша концентрация. Стимулират клетъчния растеж. Помагат при сухота в гърлото. Подобряват кръвната картина. Облегчават при астма. Кайсиите въздействат благоприятно върху кожата и лигавиците, върху секрецията на смилателните сокове, активиране на чревните движения и опразването на смилателния канал, пикочугонен ефект с отбременяване на вътреартериалното напрежение, многопосочно раздвижване на обмяната на веществата, подобряване свивателната мощ на сърдечния мускул, здравината и пъргавината на опорно-двигателния апарат, съвършенство във функциите и дренажа на отделителната система. Биологично активните вещества в плода предпазват организма от стареене, повишават устойчивостта му към болестотворни агенти. Подходящи са за лечение на сърдечни заболявания с прибавена сърдечна слабост и отоци, хипертонична болест в различните и кратко форми, при артериосклероза, бъбречни болести, заболявания на обмяната диабет, затлъстяване, обменни артрози, подагра и дъра, чернодробни страдания, при анемии, при стомашно-чревни болести. Използват се и за разтоварващи дни, като тяхното количество достига до 1,5 кг самостоятелно или с ориз или кисело мляко. Поради голямото съдържание на мед, бременните жени не бива да ядат много кайсии. При евентуално предразположение към диария, консумацията на много кайсии също е нежелателна.